Убедена съм, че всеки един човек в определен момент от живота си се е докоснал до дейността на неправителствените организации. Убедена съм, че всеки един човек може да преоткрие себе си в техните каузи, мисии и дейности. През 2015 се навършват 15 години от приемането на Закон за юридически лица с нестопанска цел. Това е ключов закон за гражданския сектор в България, тъй като ни гарантира едно от основните ни човешки права – правото на сдружаване. Или простичко казвам, правото на всеки човек или група от хора да имат възможността да променят средата, в която живеем. Като част от екипа на Български център за нестопанско право, аз имах възможността да се запозная с страшно много организации, които работят в различни сфери от живота. Тяхното многообразие, ако някой ме попита, би го сравнила с многообразието на човешките мечти, да споделяме, да творим, да създаваме, да помагаме. За мен градските организации са пресечната точка на минало, настояще и бъдеще, като най-важната част от тяхната дейност е това, че рисуват картината на това, което ни предстои. Убедена съм, че приемането на един закон преди 15 години не е достатъчно, за да гарантираме добра среда за развитието на неправителствените организации. Преди 15 години това беше крачка едно. Но за да можем ние, неправителствените организации, да помагаме на хора, изпаднали в беда, да предлагаме промяна, която ще подобри средата за живот на всички нас, е необходимо да имаме подкрепа, да бъдем устойчиви и независими. Необходимо е нашето знание да се ползва. Сега е моментът, а имаме реален шанс да направим крачка 2.